Също така, за миналата и за тази година е обявено, че ММА е спорта. Следващата среща ще бъде в формат ММА. Два рунда по 5 минути. Категория до 77 кг. Червеният ъгъл на ринга Илиян Илиев. Срещу него в синия тъгъл ще се изправи Мартин Калчев. Червеният ъгъл на ринга, с лично тегло от 77 кг. Е, младата надежда от Велико Търново. Приветствайте, Илиян Илиев! Срещу него в синия тъгъл, с лично тегло от 77 кг. Е дебютантът в ММА, боецът от град Стара Загора, европейският шампион по кудо. Моля, приветствайте, Мартин Калчев! Рефер на този двобой е майсторът на спорта по кикбокс Емил Тонев. Джадж! Тайм! Файт! Прави впечатление още в началото, че Мартин Калчев е по-високия състезател. Имах възможност да наблюдавам Илиян Илиев, изключително агресивен състезател. Оправдаха моите очаквания. Мартин Калчев до сега обаче попада по-точно. Мисля, че в един момент Илиян Илиев ще се опита да принесе боя на земята. Ето, той го прави. Много хубав, мощен тейкдаун. В негова страна и в гарда на Мартин Калчев. От тук нататък това, което очаквам от двамата, Мартин е изключително техничен на земя, а Илиян Илиев е представител на Великотърновската школа, чието и най-завен представител Станислав Нетко, който ще наблюдаваме по-късно. Добра борцова подготовка стана Илиян Илиев, но много техничен Мартин Калчев. Видяхме как успяхме да го свикне и взе много добра позиция. Позицията е маунт, може да нанася удари, може и да тръгне за ключ по избор на състезателя. Сега ще видим как ще се справи. Разбира се, Мартин Калчев му разреши да. Мартин Калчев в момента започва да нанася удари, ръцете му са захванати от Илиян Илиев. Сега ще се опита Илиян Илиев най-вероятно да го превърти. Пази баланс Мартин Калчев, не бърза, знае много добре, че е в опасност да загуби позицията си. Удари, Мартин! Удари, Мартин! Доста стабилен. Пускай! Пускай! Давай! Гръб! Взимай гръб! Давай! Удари, Мартин! Удари! Получава удари Илиян Илиев. Доминиращо положение, да. Ето! Ради гърба! Тръгна за тушение Мартин Калчев, но не успя да го довърши. Отново възстанови позиция в маунт. Започва да сипе удари. Илиян Илиев трябва да се движи оттам, защото ако получи много удари, рефера просто ще спре срещата. Ако мисли, ще става интелигентно. А той обаче получава много тежки удари в момента. При това имате предвид, че ръкавиците са не както в бокса 8 или 10 функции. Всеки един от ударите има последствие. Но край на матча е това, което коментирахме. Рефера се намесва. Има едно много важно условие в матча от ММА, което зрителите са длъжни да осъзнаят в началото, това е, че боецът трябва да се защитава интелигентно. Ако той не се защитава интелигентно, ако той само понася удари, рефера ще спре срещата. Здравето на състезателите е преди всичко. Ако един състезател покаже, че не може да се измъкне от тази позиция и той само понася удари, реферът, независимо, че той може да не е съвсем в невъзможност да продължи срещата, ще прекрати срещата. Дами и господа, победител с технически нокаут е борецът от синият ъгъл Мартин Калчев! Мартин Калчев, боецът от Стара Загора, той е дебютант, но той всъщност не е дебютант. Той участва и на последния Макс Файт в Велико Търново. Там успя да победи с нокаут.
Още в първи. От името на българската ММА федерация, нашата красива асистентка ще връчи награда на победителя.